Спешната помощ през летния сезон се оказва истински лукс по морските курорти. На територията на община Приморско работи само една линейка, която освен местните хора трябва да обслужва и спешните случаи с туристите. Това, разбира се, е крайно недостатъчно и може да е фатално. През седмицата в Приморско се удави мъж, а линейката пристигна след 1 час. Нашият екип завари спешния кабинет в Приморско заключен и с табела "Екипът е на адрес". Добре, че през това време никой не потърси медицинска помощ. След няколко часа линейката все пак се върна. Парамедикът отговори, че това е положението. Тук работи един човек. Така. Но повече информация не мога да ви дам. Шофьорът на линейката обясни, че това е ежедневие и понякога по цял ден не се прибират в спешния център. Сега ние като аз тръгнах сега за Бургас от Мемецето. Докато ида в Бургас да се върна, минават 2 часа. През това време да дойде някой да потърси помощ, няма кой да им отвори. Местни хора казаха, че не е редно само един екип да отговаря за спешните случаи на територията на общината. Няма екипи лятото. И наистина, то всички го знаят и вие в момента го виждате също. Тръгва линейката, няма екип, който като дойдат хората да ги обслужат. Даже аз съм звъняла на 112, което всъщност нищо не изпрати. И така, слава Богу, че никой не е умрял. От община Приморско обясниха, че преди години спешният център в града е закрит. Но за да има все пак бърза помощ, общината е поела всички разходи, включително и заплатите. Очевидно е обаче, че този център е недостатъчен през летния сезон, за да обслужва и туристите.